1 милион и 250 хиляди души загиват на пътя всяка година. Ранените са между 20 и 50 милиона. Повечето загинали са на възраст между 14 и 44 години. Катастрофите са основната причина за смъртност на младежи между 15 и 29 години. Днес отбелязваме Европейския ден без загинали на пътя. Датата се превръща в опит. Поне за 24 часа да няма нито една жертва на пътен инцидент. Как можем да умилостивим статистиката? Мои гости са доктор Живка Димитрова, началник отдел здравна политика и първа помощ към БЧК, и доброволка, която е координатор на събитие, което БЧК организира днес. Моля те, представи се ти. Казвам се Ивана Данева и съм координатор към младежката организация в Български Червен кръст. Да започнем с събитието, което организирахте днес и беше насочено основно към учениците. С каква цел? Днес честваме два празника. Европейския ден без жертви на пътя и Световния ден на мира. Комбинирахме ги, защото не може да има щастливо детство без мир. На поляната в Южния парк организирахме едно мащабно събитие за деца от столичните училища, но тя Ивана по-подробно ще разкаже като координатор на това събитие. Целта е да насочим вниманието на участниците в пътното движение, да пазят децата, да пазят въобще хората, да бъдат по-толерантни, по-внимателни на пътя. Те не ги ли пазят в момента достатъчно? Изобщо как им оценявам? Струва ми се, че не. Струва ми се, че всеки разсъждава, че с него няма да се случи нещастие на пътя, затова кара така спокойно и съм убедена, че не спазва правилата за безопасно движение. Ивана, децата на какво ги учите? Какво трябва те да знаят за безопасността си? Децата не са толкова информирани, колкото си мислим. Това, че в училище им се разясняват различни неща, никога не е достатъчно. И смятам, че с подобна инициатива, като тази, която проведохме днес, която всъщност е част от поредни такива инициативи, дава един добър старт, защото децата не само се запознават с мироопазващите професии, като тази на пожарникаря или на полицая, а и научават повече за това как трябва да се държат навън и как трябва да се държат най-вече на улиците. Какво ти направи впечатление днес в поведението, отношението на децата? Задаваха ли въпроси? Децата са изключително любознателни. Това винаги прави голямо впечатление. И не само към това какво показват самите пожарникари и полицаи, а по-скоро какви са предизвикателствата, пред които се изправят и какво точно представлява професията им. И каква е мисията им, естествено. Задаваха ли ти въпроси? Като част от организационния екип нямах пряк достъп до децата, по-скоро до доброволците, но виждах как искаха да знаят все повече и повече и питаха своите водачи дали могат да намерят някъде повече информация за нещата. Къде могат да намерят повече информация? Повече информация предоставя Младежкия Червен кръст. Те влизат в училищата и могат да предоставят знания, умения за оказване по първа помощ. Оказва се обаче нещо много тревожно. Катастрофите са причина номер едно за смъртност сред младите хора. Без значение дали те ще са част и причинители на произшествието или ще са пешеходци. Какви са причините за това според вас? На първо време младият човек е по-някак си, не бих казала безотговорен, но като всеки млад човек е по-темпераментен, обича високите скорости, понякога не спазва знаците, пътните знаци. И бих казала, че тук влияние има и обучението на самите, подготовката на самите водачи на МПС. Българският Червен кръст се занимава с тяхната подготовка основно по първа помощ. И ние имаме все пак поглед към тези млади хора, които идват при нас за обучение по първа помощ. Самонадеяни са и малко безотговорни. Затова, ако всеки един от тях преосмисли поведението си на пътя... Вие говорите за този задължителен курс, който е преди връчване на... Да. За съжаление, обаче, знания и умения, които не се практикуват, те се забравят и трябва периодически, през определен период от време, тези знания
да се опресняват. Мислите ли дори, държави, че това време, което е отредено за този курс задължителни, е достатъчно, за да се усвоят необходимите за оказване на първа помощ умения? Аз бих казала, че той не е напълно достатъчен, но дава знание на някои основни неща, които водачите биха могли, ако запазят самообладание, да окажат такава адекватна помощ. Самообладанието не зависи ли до голяма степен от самочувствието, което имаш, че можеш да окажеш адекватна помощ на пострадал? И да, и не. Има хора, които просто, когато видят едно пътно произшествие, те се паникьосват, не знаят как да изпадат в шок, не знаят как да реагират. Има хора, които не знаят как да окажат, но са готови да се притичат на помощ. За мен всеки гражданин трябва да знае да оказва помощ, защото нещастията по пътищата стават навсякъде, по всяко време. Тоест, вие призовавате гражданите да проявят инициативност и културата им на оказана бърза помощ, да си я самоповишат, тъй като то не е в задължителни предмети в училище или след това. За съжаление, български граждани няма такова ниво на съзнание, както да кажем някои граждани от други държави, като една Австрия, една Германия, една Норвегия. Там над 90% е обученото население по първа помощ. А как ги обучават? Обучават ги в различни курсове по първа помощ и периодически това население минава през 5-6 години. Но това зависи, тъй като той няма задължителен характер. Да. Всеки сам проявява интерес и отива и се записва и изкарва такъв курс. При нас, тъй като има задължителен характер, специално говоря за водачите на МПС, просто го правят по задължение. Но ако трябва да се опреснят знанията, малко хора биха дошли, ако няма задължителен характер. Ивана, ти как реши, на колко години си? В момента на 18 вече. Как реши? От колко време си доброволец? Вече почти 6 години всъщност. И сега, нали, да си задам въпроса. Как реши преди 6 години на 12 да станеш доброволец? Всъщност историята е доста забавна, защото в началото аз въобще не знаех какво точно представлява Българския младежки червен кръст и започнах като е част от едно малко екипче, което се занимаваше само единствено с първа до лекарска помощ. Организират се различни състезания за тези екипи от 6 и 9 клас, които по-късно могат да се явяват на все по-горни нива. И така стигнах до национално ниво, на което заех доста... Което какво значи? Че можеш да спасяваш човешки животи? Имам достатъчно добри знания, за да окажа първа до лекарска помощ, да. Сред твоите връзници и съученици има ли други такива като теб, които знаят какво е бърза помощ и са способни да окажат? Всъщност, доста голяма част от тях са и доброволци в нашата организация и мога да кажа, че са доста добре запознати, дори и тези, които не са част от организацията ни. И са доста добре запознати и знаят кога трябва да се вика бърза помощ и основи в първата помощ. Някога случвало ли ти се да попаднеш в ситуация, в която спешно трябва да се помогне на пострадал? За щастие не ми се е налагало, но знам, че дори да се появи такава ситуация, аз ще мога да помогна, за което съм благодарна на всичките тези курсове, които съм преминала. А сред твоите приятели, доброволци, те каква опитност имат? Сред близки или случайни инциденти на пътя, налагало ли им се да приложат на практика знанията си? Виждала съм хора, които преспокойно се справят в всякакви ситуации, независимо какви са, и запазват самообладание и просто свършват всичко, което е нужно. Нека кажем нещо много важно. Акцента върху тази първа помощ, бърза помощ, не е случайен. Това е, може би, един от най-сигурните начини да се спаси живот при тежък пътен инцидент. Първата помощ е оказана на време. Нали така? Да, на време оказаната първа помощ може да спаси човешки живот или да минимизира последиците от нараняванията. Затова ние апелираме всеки човек, защото нещастията по пътищата стават навсякъде и обикновено, когато се случи инцидент, първа помощ се оказва от очевидци на произшествието, а това са други водачи на МПС, пътници в автомобилите или пък хора, които са в близост до инцидента. Да. Затова, колкото се може, повече хора трябва да знаят да оказват първа помощ. Мислите ли, че би било удачно това да стане задължителен предмет в училище, например?
Както има част на класния, рисуване и физическо, да си има един час в седмицата първа помощ. Би било добре. Той сега има обучение, има програма на Министерство на образованието. Всяко училище ли го има? Има си ни, но не са достатъчни часовете за тези знания, които трябва да получат учениците. И повечето от материала се преподава или се предоставя от нашите доброволци на Младежкия червен кръст. Има много деца, които проявяват афинитет и с голямо желание се включват в различни обучения по първа помощ. Кажи, Ивана, на тези деца с какво това занимание, освен че е благородно, е и приятно? Ами, по мое мнение, нещото, което им доставя най-голямо удоволствие, е това, че се среща с много връстници, с много хора, които завързват много контакти. Особено това, че знаеш и учиш неща, които знаеш, че могат да ти потребват. Знаеш, че можеш да ги използваш дори всеки един ден. Неща, да, които може да ти се наложи, да трябва да приложиш. Нека кажем сега в последните минути на нашия разговор най-подходящата първа реакция при попадане в тежка катастрофа, пътен инцидент, за да спасим своя или нечий друг живот. Първите действия са изключително важни. Ние учим хората, които обучаваме, че първото и основно трябва да помислят за собствената си безопасност и за безопасността на пострадалите. И след което да направят преглед на пострадалите и да започнат незабавни действия с тежко пострадалите, които не могат да чакат идването на екип от спешна медицинска помощ. Това са хора с кръвотечение, хора, които са без съзнание, хора, които са с нарушено дишане и кръвообращение. Дори и най-бързата помощ в света ще дойде само за да констатира часа на смъртта. Какво да направим в такава ситуация ние? Освен да, нали, да викнем първа помощ, как да... Ние ще трябва да приложим незабавни мерки с тези хора, да спрем кръвотечението, да започнем кардиопулмоналната ресуцитация, или това е съживяването на български. Не са сложни неща, да, дето ако не си минал курс, не са сложни. Няма как. Много са прости въпроси, че когато хората дойдат при нас, разбират, че това не е някаква сложност. Това са елементарни неща, които просто всеки може от нас да направи. Аз бих казала, че всеки е уязвим, малко или много, но всеки има потенциал да се научи да оказва първа помощ. Какъв процент от смъртните случаи нямаше да бъдат фатални, ако беше оказан навременна бърза помощ? Това е сложен въпрос. И тъй като ние не сме на происшествието, това служителите на спешна помощ и на пътна полиция биха могли да отговорят на този въпрос. Какъв процент е могло да бъде спасен? Да. Но аз да стъпвам на една европейска статистика, че 57% умират на мястото на инцидента. За смъртността специално. 20% по време на транспорт и 23% в болнично заведение. Това е статистиката в Европейския съюз на тази смъртност и ние се борим все пак да можем тези 57% да бъдат малко по-малко. Ако има хора на мястото на инцидента, които да окажат адекватна, навременна първа помощ. Ивана, ти имаш ли книжка? Ами, все още не, но карам своите изпити в момента. Тоест, караш курсовете? Да. Добре, знаеш какви мерки да взимаш за безопасност на пътя предварително вече? Да, да, определено. Да караш с колан? Винаги. Да не говориш по телефона, докато караш също така. Какво показваме в момента на зрителите? Ами, това е... Само няколко думи искам да кажа, че опазване живота и здравето на българските граждани е приоритетна наша задача. И за това ние решихме да направим, да посветим месец септември, месец на безопасността на движението и първата помощ. Като в цяла България нашите червенокръстки организации организират различни инициативи. В момента това, което показахте, е плакат, че от нашата кампания «Заедно можем повече».
тази кампания чрез кратък телефон 1255 всеки може да изпрати един SMS и по този начин да дари по един лев в помощ на дете, пострадало от пътно-транспортни произшествия. Добре, много ви благодаря, че бяхте мои гости. Аз искам да завърша с няколко факти за безопасността на пътя, които е, може би е много добре всички да знаем. Вероятността да попаднем в пътен инцидент, докато говорим по телефона, се увеличава с 400%. Докато говорим по телефона, реакциите ни на пътя са като на 70 годишен човек, което отваря една друга тема. От колко години нагоре е препоръчително вече да не се управлява автомобил? Тема за друго предаване. И предпазният колан намалява риска от смърт до 61%. Сега останете с рекламите и след това ще ви предложим, т.е. ще предложим на младите хора една много приятна алтернатива на наркотиците. Останете с нас.